Братка ме познава. Студенти, ние сме бивши. Питайте да видиш. Ние сме бивши. Какво е това нещо? Ти па за какво ме снимаш, бе? Нямаш проблем. Кажи му на то да не ме снимат. И какво? Няма да отговаряме на провокации. Какво ми викаш, какво, бе? Стойте, няма да отговаряме на провокации. Искам да влезам до библиотеката. Няма да отговаряме на провокации. Нямаш право да ме снимаш. Защо те работи за абсолютно всичко, че няма да... Щом това ви е намерението да влезете в библиотеката, няма как. Ама никой не влиза как да се библиотеката. Народната библиотека е отворена. Няма как да се извадите, защото тя е за студенти. Тя е за студенти, няма как да се извадите. Няма да отговаряме на провокации. Има как. И струва 10 лева за не студенти, за студенти е 5 лева. Господине, аз съм възхранната. Вие ответе висше образование, никой не поставя възхранната. Няма да влизаме в диалог. Има закон за част от охранителна дейност. Има закон за част от охранителна дейност. Те не могат да ме спират да влизам където си пожелаят. Аз чух. Просто се обърнете с тръгнете. Това е пълно безобразие. Ние ще се обърнете.